Освен това искам да помоля другарите журналисти да ги предупредя, че това, което ще говоря тук, няма да се печати. Те знаят, аз съм им казал, кой е добър журналист. Добър журналист е той, който пише не това, което се говори, а това, което трябва. Уважаеми слушатели и читатели, в следващите минути ще чуете един познат и позабравен глас. Гласът на Тодор Живков. Ще се изненадате от свежестта и жизнеността, с която звучи той днес. Избрахме го за началото на нашата колекция гласове поради няколко причини. Първата от тях е, че това е политическият глас, звучал най-дълго в новата ни история, над 30 години, от радиото, от телевизията, от трибуната, че дори от грамофонните плочи. Освен това беше и най-официалният глас в държавата. Гласът на първия по ранг българин в Народна република България. Струва си да се вслушаме в него, защото той е бил изразител на менталитета, духа и културата не само на управляващите тогава, но и на мнозинството от управляваните. Това е глас, който не събуди почти никаква съпротива срещу себе си, а онези, които го преживяваха като скандал, бяха толкова малко, че предпочитаха емиграцията, било вътрешна или външна, пред съпротивата. Живков беше диктатор, но неговата диктатура намери почва. Той бе органичен български диктатор, което личи и от начина, по който говори. Всъщност, неговия глас звучи и до днес през различни публични фигури – политици, генерали, телевизионни водещи, народни герои, че и представители на монархията. Искам да кажа, че духът на този глас е жив, а днес мнозина го избират на свободни и демократични избори. Не е случайен и фактът, че в 2005, 15 години след банкрута на социализма, има паметник на Тодор Живков в цял ръст, а на убития от него писател Георги Марков няма дори паметна плоча. Това говори много за днешното българско общество. Ето защо ни се струва уместно да си припомним гласа на първия, за да разберем нещо и за нас самите. Ще го чуете в най-различни вариации, с най-различни интонации. Може да ви разсмее, може да ви накара и да се изчервите от срам. Може да ви прозвучи искрено, но и безкрайно цинично. Всъщност, цинизмът като че ли е водещата нишка не само в различните нюанси на този глас, но и на последните 60 години от новата българска история. Той си остана доминираща българска ценност както при социализма, така и по време на прехода. Ето защо, освен признанията на самия Живков за краха на социализма, включихме в тази колекция и гласът на Петър Младенов, един от хората, осъществили преврата на 10 ноември 1989 година. Ще чуете кратък откъс от негова реч от декември на същата година, в която, също така цинично, но и много искрено, той описва фалита на социалистическия строй и тежкото наследство, което диктатурата оставя на българите. Добре е хората, които днес с носталгия си спомнят за онези времена, да чуят истината за тях от самите ръководители на управляващата комунистическа партия. Подбраните речи на Живков можем да разделим условно на две – социалистически и антисоциалистически, подготвящи прехода. Първите, разбира се, са от 50-те, 60-те и 70-те години на миналия век, а вторите от края на 80-те. Друго деление може да се направи по линията смешни и страшно сериозни. Искам да кажа, че те могат да звучат доста забавно, но и доста инструктивно за нещо от самата същност на българската народопсихологическа и политическа природа. Така че слушането може да бъде и приятно, но и много полезно за онези, които искат да разберат нещо повече за новата българска история. Започваме с две кратки прелюдии. Едно стихотворение и една малка борба на Живков с дума, която сериозно препъва езика му. Качамак, качамак, вчера ядох, днес капак, що да сторя, сиромах? Качамак, качамак, вчера ядох, днес капак. Ето, това беше храната на над 80 на 100 от нашият народ. Налице е солидна основа за единни политически действия срещу империализма и
неоколониализма, социалистически страни, като се ръководят от принципите на социалистически интернационализъм и пролетарската солидарност, подкрепа с всички средства угнетените народи в борбата им срещу колониалната робия, помагат на младите суверенни държави да извоюват пълна и действителна национална. От следващата реч ще разберем къде и колко процентно е пролята най-много кръв в България, както и изненадващата новина, че земята у нас никога не е била национализирана. Ние казваме, и това е точно така, че всяка петя земя в България е напоена с кръв. Но, другари, ако вземеме процентно, най-много е напоена земята на Батак с кръв, пролята от османските поробители и от фашистите в България. Ето защо ние можем да кажем, че Батак е националната Голгота на България. Те не могат да не коленичат, ще коленичат пред този паметник. И мислено те ще си спомнят за април 1876 година. Ще си спомнят за март 1878 година. Ще си спомнят за такива върхове в нашата борба, като Шипка, като Бузлужа, където се сложи началото на нашата партия, на Българската комунистическа партия. Но обязателно те ще си спомнят, и не само Батак, а в цялата страна, за Батак. Ето в какъв тържествен момент се намираме и в какъв град се намираме. Ето, без април ние нямаше да празнуваме нямаше да празнуваме тая година 100 години от освобождението на нашата държава. И ние правилно след априлския пленум 1956 година коригирахме неправилните схващания, че у нас се извършила някаква не социалистическа, а друга революция, народно-демократична революция, която след това е прераснала в социалистическа революция. Дрън. Откъде на къде? Ние извършихме на 9 септември 1944 година социалистическа революция. И всички признават това в света. И съветските историци, и съветските другари, всички в света. И това е правилна постановка. Борците против фашизма и против османските поробители, които беха разсечени тук и изгорени и в цялата страна, те се бореха. Левски е бил тук у вас. Мисля, 2 пъти е бил Левски тук, във вашия град. Между прочим, това е било село. Е бил тук. Те се бореха за свята и чиста република. А всички знаят, че ние сме социалистическа родина. Няма такъв човек по света, който да не знае, че ние сме социалистическа страна. Въпреки че се казваме Народна република, е правилно Народна република България. Нещо повече, ние не сме национализирали земята още. Всички я национализирах. След победата национализирана. В България земята не е национализирана. И що ще я национализираме? Няма нужда да я национализираме. Всички знаят, че земята е на кооперативните стопанства. А сега на агропромишлените и промишлено-аграрни комплекси. А не сме национализирали. Не сме. Питат ма, тя частна собственост ли? Както и къпшете си пишете. Тя не е национализирана, защото като не е национализирана. Баща ми вика, ми имаше 6 декари земя. Сега там е направен язовир по тази земя. Ето това е. Аз имам наследство там. Ние сме 3. Значи 6 са по 2 декара. Там имам 2 декара, но те са под вода. Ето това е. Ето виждате.
Но това не изменя, че нашето селско стопанство е социалистическо селско стопанство. Следва кратък, весел разказ за нравите от преди и след 9 септември 1944 година. И отивам в моето родно село да провеждам събрание, а се договориме с един другар, даже аз му съобща името, другар е Георги Бакалов. Той да, след речта, която там ще произнеса, в качеството ми на кандидат за народен представител, той да прожектира филм. Той ще се снабдил с някаква кинопередвижка. Обаче не се договориме какъв филм ще прожектира другаря Георги Бакалов. И след моята реч, той завърте кинопередвижката. Вземал изпълнение на една знаменита съветска балерина. И сме насядали всички там и гледаме филма. И той и там дава вече как тя изпълнява балет. Най-напред почва как си въртят там краката и така нататък и така нататък. Но по едно време жените вземаха да пуснава кърпите. Попа беше седнал до мене и вика: Тошка, аз извинявам, имам работа, ще излеза и след това ще се върна. Все едно той не се върна след това. Все едно той не се върна след това. Но след това имаше втор филм за един колхоз, съветски колхоз. Но вече всичко, за да се разказваше на другия ден, кой чул, кой не дочул, за филма за колхоза не се коментираше това, че Тодор Живков е завел в селото голи жени. Другари, такова беше това положение, такова е. Но сега коренно измерено, съвършено коренно измерено. Сега над 90% от младежта са заангажирани в художествената самодейност, в спорта, в драматичен театър, естраден и така нататък, симфоничен концерт и прочее. Съвършено нови хора, нова духовност и най-важно съвършено изисквани естетически потребности. Сега ще чуете кратък курс по социкономика и някои прогнози за бъдещето, когато СССР ще изпревари САЩ по всички показатели. Обръщам ви внимание на бодряшкия тон, произнасянето на думата грамофони и парадоксалното завършване на някои изречения. В речта има кратко напомняне по адрес на враговете и техните семейства, които не се вразумяват или не са се превъзпитали в трудово-възпитателните лагери. Силите на социализма превъзхождат силите на империализма. Социалистическата икономическа система осигури индустриализацията на съветската страна с изключително бързи темпове. За 40 години индустриалното производство на СССР бе увеличено 33 пъти, а производството на средства за производство 74 пъти. Сега Съветския съюз надминава САЩ не само по темповете на промишленото развитие, но и по абсолютния приръст на ред най-важни видове промишлена продукция, а не е далеч времето, когато ще ги надмине и по производството на ред промишлени стоки на глава от населението. Съветския съюз решително надмина САЩ в областта на културата и просветата, на науката и техниката. Съветската образователна система даде големи плодове. Създаде се огромна армия от техническа интелигенция. Не случайно още преди около 2 години престарелият идеолог на буржуазията Чърчил заби тревога, че по брой и подготовка на своята техническа интелигенция СССР отдавна е изпреварил Запада и че това ще има голямо отражение както за по-нататъчното развитие на производство, така и за развитието на науката и техниката. Можем да си представим какъв ще изглежда светът след 10-15 години, когато СССР ще надмине САЩ по производството на най-важните промишлени селскостопански продукти на глава от населението, когато Китай ще остави за себе си Англия по обем на промишлено производство, когато останалите социалистически страни ще направят нов значителен скок в своето икономическо и културно развитие. Какво огромно отражение ще има това за по-нататъчно развитие на човешкото общество, какъв бляскав триумф ще бъде това за социалистическия строй.
От изостанала аграрна страна, Народна република България се превърна в социалистическа индустриално-аграрна страна с едро кооперирано и механизирано селско стопанство. Постигнатите успехи в развитие на народното стопанство, сегашното равнище на производителните сили в страната ни дават възможност да определим следната главна икономическа и политическа задача на следващия период. Промишлената продукция в 1957 година се увеличи в сравнение с 1939 година близо 8 пъти. Измени се съотношението между отделите, отраслите, произвеждащи средства за производство група А и отраслите, произвеждащи предмети за потребление група Б. От 23 към 77 през 1939 година на 45 към 55 през 1957 година. Необходимо е по-нататък още по-енергична и настойчива борба за разнообразяване на асортимента, подобряване на качеството и намаляване на себестойността на произвеждането от леката и хранителна промишленост стоки за населението и за износ. Още повече следва да се развиват онези отрасли на леката и хранителна промишленост, които произвеждат стоки за всекидневния бит и нужди на населението. Електрически печки и тенджери, перални, домашни хладилници, бойлери, радиоапарати, грамфони, телевизори и прочее. Готови или полуготови храни и плодови напитки, да се разнообрази асортиментът и да се подобри качеството на конфекцията, облекло и обуща, особено за децата, на домакините потреби и на мебелите. Домакинските потреби и на мебелите. Лозунгът на леката и хранителна промишленост трябва да бъде високо качество, богат асортимент и ниска себестойност. Висококачествено и ефтино строителство. Това трябва да бъде централната задача на нашите строители и строителни организации. От единица суровини и материали, повече продукция с по-ниска себестойност и по-добро качество, такъв трябва да бъде лозунгът на нашата промишленост сега. Задачата трябва да бъде обработката на почвата навсякъде да се издигне до състоянието на градинската обработка на почвата. Своя вълчи характер врагът не е изменил и няма да измени. Затова нас не бива да ни приспива относителното затишие в класовата борба. Всякакви илюзии, че всички бивши индустриалци, еди търговци, кулаци, царски офицери, легионери и други фашистски елементи са се примирили и превъзпитали, могат само да притъпят нашата революционна бдителност. Исторически опит на класовата борба в другите страни у нас, а и контрреволюционният метеж на империалистите в Унгария, в Унгарската народна република, достатъчно ясно и убедително показват, че при благоприятни за него условия врагът излиза от скривалището си и започва да действа с стократно увеличена злоба и ярост, с най-жестоки средства срещу народната власт и комунистическата партия. Народната власт даде възможност на бившите капиталисти, кулаци, царски офицери и проче и на техните семейства, синове и дъщери да заживеят като честни хора в нашето общество. С честен труд да изкарат прехраната, да им пълни граждански и политически права, възможно да се ползват от всички материални и културни придобивки, които тя осигурява за трудещи си. Трябва да се изтъкне, че една част от тях правилно оценяват великодушието на народната власт. Разсъждават като реалисти, разбират, че връщане назад не може да има и са тръгнали по единствено правилния път, който им е открила народната власт. Пътя на трудовото превъзпитание. На другите, които още не се вразумяват и под една или друга форма се опитват да пречат на нашето социалистическо строителство, трябва да се каже, че дълбоко се заблуждават, ако приемат за слабост великодушието на народната власт, че при всеки опит за нарушаване на социалистическия ред и законност прямо тях ще бъдат приложени законите на страната. Приземяване, приземяване, приземяване. Реч пред профсъюзите от времето на преустройството, която се помни и до сега. Класическото изречение от нея е онова за снишаването и бурята. Приземяване, приземяване, приземяване.
Но някой ще каже, другари Живко, а партията така ли ще остане, бе? Има ли партията нещо да направи? Другари, ние решиме да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябва, ще се преустройваме. Нека така да погледаме, да видиме. Така ще се поснижиме, да мине, едва да мине тази буря. А след това ще видим какво ще правиме. Но ние чакаме, така че ние накрая, ако нещо, ако не мине бурята, накрая ще се преустройваме. Дружна песен днес да екне, песен, песен на труда, на сърца ни да олекне, да живей труда! Гледайте какво. Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари. Па ще се измъкнеш след това. Как така? Следва една от забележителните късни речи на Живков. В нея в прав текст се казва, че всичко, което до този момент е говорено за социализма, е говорено от самия дявол. Но позволете ми от името на моите другари и от свое име най-сърдечно, по-приятелски, по-братски, да ви приветствам по случай традиционния голям празник на българското студентство 8 март, 8 декември, и да ви пожелая успех във вашата работа, да овладявате науката, да се изграждате достойни патриоти и борци за делото на социализма и комунизма, за делото на нашето мило отечество, Народна република България. Още съществуват структурите на студената война, още има опасност от война, още процесите не са станали необратими за създаване на един единен свет, на единна цивилизация в перспектива, на съзряването на социализъма в турбуха на капитализъма. Още няма такъв поврат. И ще бъде грешка, за да утвърждаваме, че такъв поврат има. Защото така няма друго начин, освен капитализъма се създаде, така се каже, в турбуха на феодализъма. Там той се зароди и 3 столетия се създаваше капитализъм. С огън и меч и по демократичен път, в различни начини. Ето и ние сме изправени сега да дадем една оценка на съвременния свет. И преди всичко на капитализъма и на социализъм. Но да преминем към социализъма. Какво утвърждаваме ние в нашата постановка? Но за да върша, на тая основа и на тия наши виждания, ние още един път, драги другарки и другари, се убеждаваме колко правилна е политиката на Съветския съюз, на сегашното ръководство, начело с другаря Горбачов, на световната арена. Около 17 или 20 развиващи страни са поели пътя на социалистическо развитие. И другари, ние десетки години с тях говориме, че това е правилно. Ние ги поддържаме. Правилно вървите. Ето по нашия път. Вие ще победите и така нататък, и така нататък. Но сега ние смениме темата. И аз в какво изпаднаваме? Ние не можем да разговаряме с тях вече. Аз откровено ви казвам, тук сме между нас. Ние не можем да разговаряме. Не може да им разясниш никакъв проблем. Трудно е. Просто се гледаме като чужденци, като хора, които са от различни планети. Какво
така се каже, ако ще в генезиса на тяхното мислене. То е това, което ние сме им го създали и срещу което сега се бориме. Това е, че те могат да изградат социалистическо общество. Боже Господи Исусе Христе! Какъв социализъм ще изградат тук в Етиопия, не знам как голи и проче, тия 17 или са 20, абсолютно никакъв социализъм. Защо? Могат да го създадат, да прескочат, така да прескачат феодализъма, някой и капитализъма, пожалуйста, прескачат. Могат, но някой трябва да плати. А те искат сега у нас ние да платиме. Ама слушай, ние нямаме възможност да платиме. Просто нямаме възможност. И те това не могат да разберат. Как така? Или какво ще правим ние? Или какво ще правите? Ще правите това, което ние правиме. Ето това ще правите. Ще считате с реалностите. Ще трябва да извървите своя път. Няма друг начин. Няма друг начин. Своя път трябва да извървите. Ето това, което ние с нашия пленум сега ще направим прелом. Конкуренцията. Няма друг път. Фирми и конкуренция, да се ги пуснеш да плуват. Но не в Панчареското езеро и в Правчанския язовир, а в международни води. Ето това е. Но те казват така, нас казва ни устройва. Много хубаво до сега беше, вика, това беше прекрасно. Ние заедно вървяме братски, рамо до рамо и така нататък, и така нататък. Верно е, така беше. Така беше. Но докъде ще стигнем? До никъде не може да стигнем. Ето вижте. А ние им казваме сега, дайте да видим реалностите. И почнете сега. Почнете. Ликвидирайте тия стереотипи, всичко това, даже аз говоря много откровено. Казвам, всичко това, което ние сме ви казали, какво трябва да правите, все едно, че църният дявол ви го е казал. Махнете го това и почнете да мислите, излезте на реалния свет, на реални позиции. Когато бях на посещение в Мозамбик, отивам в един район. Вечерта с самолет гледам гората Огньове. И аз го питам това мозамбийския другар, какви са тия огньове там? Той казва, това са, вика, обработваемите площи на селените, които те, след като са прибрали реколтата, както и у нас става, ги горят против змиите, той ми каза, там борба против змиите. На другия ден аз видях какво представляват. И слушаш, това е едно магаре, като се отърколи в тая земя, опашката му ще бъде отвън. Това се обработват примитив. И някой там от нашите страни ми отишъл и ме каза, че трябва да правят ТКС-тата. Тя загубена работа. Да, ето, виждате. Така че нищо може да се прескочат и две епохи. И два строя може да се прескочат. Друг въпрос, кой ще плаща? Ние не сме в състояние да понесеме такова бреме. Абсолютно не сме в състояние. Иначе трябва нашите хора да отидат в мизерия, в нищета, за да могат те да изградат социализъм. И пак няма да го изградат. Трябва да си извърват своя път. Защото социализъма се е явил преждевременно друга. Млади приятели. Той е недоносче. А щом е недоносено, трябва специални грижи. Той ще стане юнак. И ще го направим юнак. Но трябва да видим каква е действителността. И не случайно Ленин, към края на своя живот, той подчерта, социализъмът ще победи в Русия, ако той победи и в редица западни напреднали страни. И Ленин в края на своя живот осъзна тая историческа необходимост. А сега ще чуете една наистина уникална реч на Тодор Живков пред дипломатическия корпус
който е бил тогава в град Правец. Това е някъде наистина към края на неговото управление. Тя трябва около 45 минути. Ние ще ви пуснем само кратък смешен отказ от нея, с целта да ви представим образа на България пред света, такъв какъвто е бил тогава, само преди 16 години. В селото имаше колко, тук някои другари има ли, Марин Бончев тук ли е? Имаше над 16-17 кръчми. И една част от хората там намираха утеха в тия кръчми. А имаше един, който пиеше по 9 литри ракия, като седне с мезе. И почват правчани да коментират. Как така той успева да изпие 4 литра ракия? Как е превода? Нормален ли е превода? Нормален, добре. Да. Но най-после един открива секрета. Като казал, че той пие 4 литра ракия, защото червото му е право. Но умря. Той е бай Васил от пиене. Той умря след революцията. А след революцията се организираха погребения с музика, с оратори и така нататък. И определеният оратор, за умрял човек се говорят само хубави работи. След като казал хубави работи за бай Васил, след това се обърнал към трените му остайки и казал: спи спокойно, бай Василе, ние ще продължим твоето дело. А неговото дело пияница, видиш, значи шаблон в ораторското изкуство. Следващата реч е произнесена на среща с журналисти, организирана от работническо дело. Тя е съвсем цинична, както по отношение на миналото, така и на бъдещето. В нея се очертава начинът, по който ще премине предстоящия преход. Митингова демокрация, много фирми, които ще плуват и вълци, които ще изядат мършата, както и икономически щуки, които ще раздвижат шараните. За вас оставям да прецените кои са шараните и кои щуките. По това време последните, шараните, нямат и представа какво им предстои, а само няколко дни ги делят от подарената свобода. Може ли да стане пробив в капиталистическата система? Или не може? Съзрели ли са условията? Или не са съзрели условията? Това е истината. Това е истината. И не се решиха да кажат, че са назрели условията за социалистическо преобразование. Защо? Защото социализъм е и може да бъде само посткапитализъм, след капитализъм. Той не може да бъде преди капитализъм. Ето това е генезиса на марксизма-ленинизма. Те предвиждат, че стане в една или две или повече страни, в най-развитите западни страни. Историята така се разпореди, че удар стана през време на Октомврийската революция в страна, която беше по-средно развитие с феодални форми на стопанисване и живот. Ето, ако не се изходи от тая база, ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество, което му е необходимо да натрупа всички уния количествени, качествени потенциал, за да може то постепенно да се превръща в социалистическо общество. И то при положение, че са назрели условията и в останалите капиталистически страни, това беше една страна. Ето това се стои. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. И много добри условия се създават сега за митингова демокрация. Ужас. Жалко, че аз не съм млад да развея байрака на митинговата демокрация. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде
има материал за митингова демонстрация. Но вече съм годините и няма да ми стигнат силите. А условия има прекрасни условия има. Но понеже почнаваме на тая тема, дайте да ви кажа какво е положението. Има един отец, поп, забравя му името, не ги помня. Аз съм вече 50 години, откакто съм член на партията. А даже повече. Никога не съм смятал, че трябва да се занимавам с литургии. Звънат ми преди няколко дена, каза: "Другаро Живко, ще се провали литургията, не знам коя църква, София." И аз викам: никакъв случай, никакъв случай не трябва да се проваля литургията. И затвори телефон. След това този поп, органите го предупредили, си отива в провинция, да не се врати тук, София. Той се отива, неговото седалище е Велико Търново, ако не се лъжа. И там свикам национално съвещание. На това национално съвещание са присъствали 8 души. 8 души. Има един Тренчев, майче се казваше. Той е начало на профсъюз. И аз запитах: има ли някъде в някой завод, в някоя работилница, група негова? Няма, казва такова, няма. А той отчита там, не знам, 50 души ли, колко учители, който е трябва и така нататък. ПЗНС. Четох техното изложение до западна там радиостанция Свободна Европа. Подписано с изключение на двама млади хора, неизвестни, и другите над 80 години, по-стари от мене. Но питам другаря Петър Танчев: има ли в тия, които говорят от името на земеделска партия, поне един ваш член там? Няма, казва. Не, такъв член нямаме. Екогласност. Много хубаво. Аз съм за това. Даже да им се даде възможност свободно да върват. Но най-напред трябва да се ограмотат, бе, другари. Не може да си представите какви глупости говорят. И трябва да някой да ги ограмоти. Сега никнат като гъби младежки по инициативата на младежта по места. Никнат организации за ограмотяване. Защото без ограмотяване, каква борба ще водиш? Ограмотяване. Правилно са започнали като ограмотяване и оказване влияние. И третия фактор, това е отиване от 1 януари на конвертиум лев. Очевидно ние не можем да отидем от един път на конвертиум лев. Това е невъзможно. Ще има един етап. Колко ще продължи този етап? Година ли? Или повече? Но още от 1 януари. Това значи, че всички икономически организации и неикономически организации, които имат стопанска дейност, такава връзка с парични пари и така нататък, трябва да преминават на основата на конвертируем лев и обикновения лев. Това не значи, че ние ще захвърлиме левове сега нашия лев. Нищо подобно. Те известно време ще действат паралелно. Но целият въпрос така да се подработи проблема за лева, за курсове, тъй като да не отидеме па да подцениме лева, тъй като той за известно време, година ли ще бъде, 2 ли години, ще играе съответна роля. Но без конвертируемост на нашата валута, ние не можем да вървим напред. Не можем да вървим. Ето, драги другарки и другари, това е, така да се каже, главното, основното.
Значи ние взимаме, и то решително, това, което е създала цивилизацията. За съжаление, то е създадено в най-напредналите страни и ние не можем да не го вземеме в интерес на страната, на народа, в интерес на социализма и така нататък. Разбира се, всичко това много естествено се адаптира в една или друга форма към нашите условия. Но адаптацията не значи побългаряване. Никакъв случай. А основните закономерности, които проистичат от тия нови реформи, трябва да действат и то решително да действат. Решително да действат. Един другар, с който разговарях вчера по тия въпроси, от ветеран, от моите години, още сме съзнаеме, млади години, вика: другарю Живков, не вкарваме ли ние вълка в кошарата? Викам, много хубава метафора, викам. Ще ми позволиш на срещата с журналистите да я използвам? Вярно е. Вкараме. Но му казвам, той вълка ще изяде мършата, а това, което е здраво, то ще остане. Защо не е мършата, викам? Що се плашиш, викам, ти от мършата? Ще раздвижи. Както Шараново, Шарани, където има, като пушне штуката, всичко се раздвижа. Нашите тия штуки са ни необходими. Икономически штуки, които да раздвижат шараните, и те няма се раздвижат. Следователно. И накрая няколко думи за това как свърши голямото социалистическо забавление, което се оказа далеч не толкова безплатно, колкото си мислихме. Декември 1989. Петър Младенов, председател на ЦК на БКП, за натрупаните дългове, разбитата икономика и моралната разруха на социализма. Откровен и циничен. Само допреди няколко месеца верен на своя вожд, върху когото стоварва цялата вина. Много важен момент, защото той полага началото на оневиняването на БКП, а по-късно на БСП за краха на България. Виновен е само един, партията е невинна. Дали е така? Всеки може да си отговори сам. Петър Младенов за първата разруха, до която социалистите доведоха България, в последвалите 15 имаше още 2, четвъртата предстои. За всички нас тук влошаването на положението в страната не бе гръмотясно небе. Това се виждаше много преди да стигнем до сегашния кризисен етап. Бившото ръководство формираше екипи, създаваше концепции, в кавички. В сферата на държавното и общественото устройство бе създадена обстановка сходна с феодалното управление. Оформи се малка група, начало с Тодор Живков, която узурпира властта. Около тази група, която много бързо придобри семейно-землячески характер, се наслоиха властолюбци и кариеристи от различен калибър. Те получаваха от върховния ръководител ключови постове и облаги, които им позволяваха от негово име и от името на партията и държавата да вършат произвол, да манипулират основни обществени институции. Това бе дълбоко обидно за нашия народ. Същевременно трябва да отбележим факта, че в нашите условия с особена сила се прояви деформиращото въздействие на режима на личната власт, който доведе волунтаризма и субективизма в икономическата политика до рядко срещано в другите социалистически страни равнище. За дълъг период от време и особено през последните години решенията по всички основни въпроси в икономиката се вземаха от Тодор Живков, често по силата на случайни подбуди и на базата на импровизирани съждения. Тези деформации се задълбочиха през последните няколко години, когато преднамерено се провеждаше линия на замазване на съществуващото положение и отсрочване на решаването на наболелите проблеми по пътя на увеличаването на външните и вътрешните задължения на страната. Тази политика
с основание може да бъде наречена след мен потоп. По такъв начин българският народ получава в наследство от досегашния режим една тежка ипотека.